Аз съм тих човек. Интроверт. Не обичам да говоря. Но вярвам, че едно от най-добрите неща, които съм направил за себе си е когато при около 10 години стартирах първия си YouTube канал и застанах пред камера. Това беше убийствено изживяване за мен. Нека да дам малко контекст. По това време, освен че не ми се отдаваше да говоря с хора изобщо, изпитвах паника дори когато застана пред огледалото и се опитам да кажа нещо на себе си. Да, поради някаква причина и прилив на силна вътрешна мотивация, слагам телефона на статив, пускам някакви лампи и сядам да записвам първото си видео за YouTube. И тишина. Опитвам се да кажа нещо, изречение, думичка. Нищо не излизаше от устата. Така като ме слушате, сигурно си мислите, че се базикам, но буквално над час стоях пред камерата и да кажа нещо и не мога. След това малко по малко си записах видеото, ужасно видео, но все пак го качих и така няколко години ми отне да изкарам някакво нормално говорене от себе си. И въпреки, че